Дами и господа, днеска ще играем Minecraft Pocket Edition паркур. Така да се каже, да започваме да хареса това видео. Не знам, на мен мисля, че ще ми хареса. Умирам. Вижте го. Селенен. Обратен. Но за кой умирам? Трябва да умра сега. Ауч. What the fuck? Къде ме пускай? Добре, не ми се чете. Макия суре, то... Окей. Това всичкото. Не. Вижте го, дами и господа. Не искам го бъкна. Ще го сливам. Стой така. Селфи. Чакай. Селфи. Сливал съм го. Така. Мисля, че падна сега на задна. Скоса работе. Не знам, но смешно е. Не искам да падне това нещо. Ако падне, аз се режа на две. Добре, тук не е нужно да бягам. За кого правя? Тук трябва да се хода. Сега, ако не го мина, това е диет. Аз умирам. Бягай! Охе! Къде останах? Браве! Скоса! Аз умрях. Диет. Аз не мога да мина един паркур, но сега ще го мина. Малко му стара, да има. Нати! Надявам се да ми хареса това видео. Не знам. На мен не ми харесва. Излагам се. Къде останах? Стой. На последното. Не е научно. Не! И вижте как стои. В главата надолу. Искаш да паднеш? Нати. Не! Ще паднеш, бе. Скараме къла. То маняк. Не! Дами и господа, надявам се това ще бъде за това видео. Мисля. Защото не мога да мина, но ще го мина. Този мап е много дълъг. Паркура. Ето сега така. По-добре ще да ходим. Така. Давай, ще го мина. Как ще да падна? Сега това, как мисля, че ще го мина? Колко блока е според мен? Ще го мина. Само не трябва една голяма. Сега не е тъмно, за да си легна къде остана. За това, че това се спомня.
Надявам се да ви хареса това видео, защото го минах. Но имаше много. А така полека. Бягай! Колкото можеш! Бягай! Ще стане? Не, докато бягам. О, сега тук е трудната част. Уф. Не! Сега се ревария. О, не, какво направиха? Къде е мичето? Прости ми. За кой не ми простиш? От някой да се занимава. Не искам да умра. Така че без това стигнах. За какво се тревожа? Така. Тук искам да спа. Искам да спа тук. Добре, тук трябва да хода или да тичам? Уф. Сигурен съм, че нещо ще стане. Добре, къде хода аз? Само този е пътя. Уф, какво е това? Аре да, за какво намери? О, ес! Мина го. Ес. Това беше трудно за мен. Не ме ходи. Сега тук какво трябва? О, да. Без да падна. Сега тук. Не, това е невъзможно. Невъзможно е! Как го видях? Видяхте ли, дами и господа? Сега тук само да не падна. Така, продължавам. Тук да спа. Или тамка да спа. Да спа тамка, по-хубаво. Уф, как ще нападна. Плетичка. Така. Сега тамка ще спа, за да ме спалва тамка. Там на онова място. Добре, пак с shift. Защото ми е страх. С shift ще падна ли или не? Добре, строим се малко бавно. Не знам, но... Добре, тук ще спим вече. Нашата къща. Добре, тук ще бягам. Не ми пука ако умра, той пак ще ме спални тамка. Бягай! Как се удари. Добре, тук го мразя. Пак минах го. Това е невъзможно просто да го мина. Невъзможно е. Кобе да скача. Това го минавам. А това не мога никога. Не знае къде да му спални. Броя до 3. Ако не съм тамка,
Така, ако не съм тамка, ще кажа просто на мен. Съм един глупак. 1, 2, 3. Yes. Аз съм щастлив човек. Но тук не съм щастлив. Просто как да го мина, това е не... Плаших се. Броя до 10. 1, 2, 3. My life 4. 5. Виж я не може да теча. 6. Виж го е! 7. 8. 9. 10. Ева на мен. Не. Аз като кажа не. Писна ми. Дами и господа, ще го пробваме още 3 пъти. Това, ако не стане, приключваме видеото. И надявам се да ви хареса. Първия път вършим. Остава още 2 пъти. Да, толкова 2 пъти. Добре, пробваме още 2 пъти. Добре, още 1 път. Ако стигна там, още 1 път. Надявам се тук да го мина. Yes. Добре, без да падна тук. Как може? Как може, бе? Момченце. What the fuck? Къде стоят? Колко са? Как ме сплаши? Искате да паднете? Искате? Ау, как ме? Аха. Писна ми от такива зомбита, като... Не ми пука. Аз си вървя. Още 1 път. 1 път. Ако го направя, продължавам да снимам. Ако не ми пука, изтривам Майнкрафт. Майнкрафтчето ми. Бум. Пак го минахме. Ама там къде проблема. И значи паяци се раждат. Мръдна гадинка. Дай милко, да си го сложа. Добре, това беше за този епизод, дами и господа. Надявам се да ви хареса. Добавете лайк, както ми палец нагоре. Ако искате, абонирайте се за канала ми. И чао!